Добър ден. Заповядайте. Заповядайте. This way, guys. Да. Събрахме ли се? Окей. Здравейте на всички. Както виждате, това са нашите гости. Днес и утре Младежкото обединение в БСП и Младежката организация Елма сме домакин на така наречената Балканска лидерска среща. Нашите гости са от Сърбия, Северна Македония, Албания, Хърватия и Черна гора. Точно така. Това, което се случи днес, обсъдихме политическата обстановка във всяка една от нашите държави. Имаше среща с госпожа Нинова и господин Кристиан Вигенин. Това, което предстои утре, е среща с водача на нашата листа, госпожа Елена Йончева, и работа по декларация, обща декларация на региона, която естествено в момента, в който я изготвим, ще я получите. И естествено ще говорим за включването на младите в формирането на политики и също така ще обсъдим предстоящите европейски избори. Благодаря ви, госпожо Нинова. Да, благодаря и аз. Здравейте! Една изключително полезна и приятна среща имахме с младите хора от балканските държави, с които обсъдихме, освен състоянието във всяка една от тези държави, и общите интереси, общите отворени въпроси, които имаме в областта на младежката политика. Младите хора просто искат да бъдат чути и да бъдат съпричастни към правенето на политика. Точно това се случи днес, един много откровен, много истински разговор за демографската катастрофа, за младежката заетост, за мерките към младите и младите семейства, така че да ги задържим в нашите страни, да живеят, да работят, да отглеждат децата си тук. Много въпроси, свързани с екологията, с двойните стандарти в храните, всичко, което вълнува младите хора. Благодарни сме им, защото имаха много свежи, много модерни идеи за бъдещето. Представихме им и нашата визия за Европа и каква ще бъде кампанията ни, какво ще представляват нашите депутати в Европейския парламент като политики. Получихме много хубави идеи и препоръки, така че ще се възползваме от тях. Имаме общи интереси в региона и когато сме заедно и повече, можем по-силно и по-аргументирано и резултатно да отстояваме тези интереси. Така че ние от ръководството сме изключително щастливи, че млади хора от целия регион гостуват на БСП, че обмена на политики, на мисли и на идеи може да бъде полезен на всички ни, особено с оглед на приоритета присъединяване на Западни Балкани и на предстоящите европейски избори. Благодаря ви. Заповядайте, ако имате въпроси. Ако няма по тази тема, заповядайте по всичко, което ви вълнува. Като се извинявам на нашите гости, че ще трябва да отговори на вътрешно-политически въпроси. Заповядайте. Добър ден. Не работи? Работи? Окей. Коментар на случващото се с апартаментите на властта. Какво мислите и как се развие тази ситуация? И второ, появих се информация и за ваш апартамент, закупен за 21 514 лева на улица Боряна. 90 квадрата. Благодаря. Да. Да започна с конкретното лично. Този апартамент е закупен преди 19 или 18 години, когато нито съм участвала в политиката, даже не съм и имала идея да участвам в политиката, камо ли да бъда председател на Българската социалистическа партия. Така че ситуацията е несравнима. Управляващите днес си купуват апартаменти при тези условия, за които знаете. Отхвърлянето на техния проблем, връщайки 20 години назад в съвсем различна ситуация, при различни цени и така нататък, няма да ги спаси от положението, в което се намират. Що се отнася до това положение, аз го оценявам така. Това, което се случва сега, е най-добрият синтез на модела ГЕРБ. Това не е просто един изолиран случай за купили ни апартаменти. Не е просто
поредното петно, което господин Борисов смята, че така ще изчисти от костюма си, защото той вече целият е в петна. Това е модел, който има поне 3 характеристики. Първата характеристика е приемане на закони в услуга на бизнесмени и олигарси, които след това ти връщат тази услуга. Нашата теза, че корупцията вече е държавна политика, разписана в закон. Цветанов и ГЕРБ приеха закон, който облагодетелства фирмата Артекс, които евентуално след това им се отблагодаряват за тази работа. Втората характеристика е политическия рекет като модел на управление. Няколко дни преди да си купи апартаментите, господин Цветанов е започнал проверка срещу тази фирма. Евентуално и като политически натиск. След което, след като е купил апартаментите, проверката е приключила. Можем да се сещаме как. И третия елемент е, че хората във властта, чрез такива сделки, не само си спестяват пари и купуват на занижени цени, а не плащат данъци. Защото държавната хазна е ощетена от тези занижени цени. Ето ви 3 характеристики на модела ГЕРБ. Корупция в закони, политически рекет над бизнес, спестяване на пари от хората, които имат най-много пари. И в същото време преследване на баби за 1,50, защото играят хора, на което им искат касов бон. Съсипване на малки магазинчета с всякакви изисквания за касови апарати, проверки на НАП, затваряне на магазини, връзка с НАП, която връзка се разпада, защото не им работи електронното правителство. Натиск върху бизнеса, натиск върху обикновения човек. 40 лева на пенсионер великденска добавка, стотици хиляди спестени от тези далавери на управляващите. Това са 2 свята. Или онази паралелна държава, за която ние ви говорим от 3 години. Едното е народа, другото са те. Защо се получава това? Защото се самозабравиха. Защото си повярваха, че са недосегаеми, че за тях няма да има правосъдие, че ще управляват вечно. Лечението на това заболяване е, когато толкова дълго си във властта и си се самозабравил, да се махнеш оттам, за да изтрезвееш за реалния живот. Благодаря ви. Други въпроси? Да. Да, наясно сме, не сме подкрепили този закон. Не сме я подкрепили. Не сме проверили чак до там. Но видях гласуването. Други въпроси имате? Благодаря ви, приятен ден.